хора, аз съм Станислав, той е Не, Атанас. той е Мигуел, аз съм Роби. Да. Днеска ще правим видео в YouTube канал. Както са би, тогава да започваме. Да, нека да започваме. И нека да започваме, хора. Тя ще е навънка. Но този път ще имаме човек, който да нас снима. Момчета, сега да път се снимам втори род. Тогава да започнем. Айде, момчета. И така, момчета, видяхте как ударих Роби в лицето, за това очаквайте втора част, защото аз не исках да го ударя нарочно. И да, момчета, очаквайте втора част. Чао.